Това е много тежък процес, наистина 5 човека да имат мнение и петимата да пишете или поне 3-4 да пишете. Ами отнема време понякога, но от много време сме заедно и прекалено добре се познаваме и за сега не ни е пречило, напротив, само ни помага. Тук е момента да кажете за записите, къде са направени. Записите са направени при Десо и Бохата от Студио Стейн и нека да използваме възможността да им благодарим, защото така много професионално подходиха. Отделно така благодарности трябва да изкажем на музикантите от САП и група Ювиги, защото записахме в тяхната репетиционна. Една прекрасна репетиционна. Пожелавам на всички български групи да работят в такива условия. И така, надяваме се за напред. Имаме идея още няколко парчета да запишеме. Предполагам, да, Бохата, ако бърка още веднъж сметките, може да излезе безплатно албума. Затова Боха, ако ни слушаш... Бохо, не си слага очилата, по-често без очила ходи. Не, значи ние по принцип адски много се радваме, че има хора, нали, като тях, които си обичат работата, а те двамата специално адски много я обичат, дори бих казал, че те са малко луд към тази тема. Стига вече ще ни излезе двойно. Значи просто нямам исках да изкажа нещо, обаче нямам долу ми, защото просто хора като тях са адски малко, а повечето вече даже не са в тази, нали, в нашата мейла, нали, така страна и родина, да. И затова се радваме, че те са тука и живи здрави те да са и да имат точно повече работа, успехи, за да си седят тук, а не да отидат в някой друга такова страна. Вие доста често свирите на живо. Имате ли предпочитание с група, с която да свирите? Или обичате сами? Давай ти. Аз задавам. Не, ти давай. Добре, ти петля. Значи като стартира групата, гледахме да свириме сами, за да можем да наберем повече хора, повече клубове, да запълним повече като време, като песни. Ставаме по-досадни малко, защото хората... Да, и... Това е част от нещата. Да, групата мисли по принцип да направим един лайв в края на септември, който ще е пак самостоятелен. И след това да видим с различни групи, които горе-долу, нали, са в нашия стил. Да, дори и по-тежки. Да пробваме нещо. Изглеждате доста надъхани. Как си представяте нещата от тук натам? Само нагоре. Така си ги представям аз. Много работа и... Нямам представа като процент как са хората, които са или при мен, но от време на време виждам доста отчаяни хора и въпреки това го правят, защото там им е сърцето, там им е душата и се занимават с музика и правят разни неща. Независимо дали са се отказвали един или два пъти и пак се връщали към това нещо, но вие изглеждате доста насъскани и нямам представа дали наистина имате концепция или представа за това, което ще правите или как ще го направите и разни такива неща, но сте окей. Това е идеята по принцип. Аз тук може по-голяма скорост. Да кажа, тая група има 4 оптимисти и един песимист и винаги ме преборват. Не, за мен става въпрос. Аз да. Така че мисля, че няма да имаме проблем, надявам се поне с успеха. Значи ние... Той приключи. В смисъл ние самите вярваме много в нас и в това, което правим. Мислиме, че нали, не правим някакъв нов стил или нещо, кой знае нали, какво, но нещата, които правим, мислиме, че ги правим хубаво, интересно и хората ще останат доволни от нас. Нали, поне това ние нали, така се надяваме. И от септември самата група ще се опита доста дялостно да удари всичките клубове и да се надяваме, разбира се, че и те ще ни искат. Да им вземем парите. И разбира се, надяваме, че ще дойде някой друг спонсор за нещо за албумче и така. Много добре знам всички, че всяка група си плаща масрафа, всеки си плаща от джоба за записите и такива неща. Ако се появи спонсор, турците са оказали берекет версин. Но как... един последен въпрос. Имате ли представа как научават хората за вас? Може би често виждате познати физиономии на концерт, но
се случва и да виждате непознати, примерно, говорите ли с хората, разбирате ли как са дошли разни такива неща? Ами, до момента така главно концертите бяха самостоятелни и общо взето така определена бройка хора, наистина можем да кажем, че Семейството на Мейс. Поддържа, да, баби, прабаби, кучета, котки, всички идват на концерт. Благодаря на всички, които са били с нас до сега. Идеята вече е есента малко да пораздвижим нещата с други групи, защото поне до момента се получава, колкото повече свириме, хората ни харесват, нали? Малко тривиално звучи, но не знам дали ни лъжат. Сега ако ни слушат, може да си казват, абе, те ги излъгахме, че са много готини, обаче... Човек дори да лъже не може да лъже толкова дълго. Той личи му като лъж, нали, Саш? И така, с другите групи, с нови хора, имаме страница официална, която тръгна. Добавявам ли сега? Значи адрес е www.mace1.com. Отделно в MySpace могат да ни чуят хората. Предполагам, повечето вече знаят. И общото ползваме всякакви канали. Честни, нечестни, предизборни, следизборни. Навсякъде сме, ние, досадни сме. Ти си беше насъскал да кажеш нещо. Ами всъщност с две думи исках просто да кажа, че имаме сайт, да не забравяме в интервюто. Сайтът тръгна точно преди 2 дена, си е лично наша рожба и общо взето това, което иска да кажа на хората, които ще посетят сайта, има специална страница за контакти. Каквото и да е, много искаме да ни пишат, да ни пращат неща, да казват какво харесват, какво не харесват. Мнение, обратна връзка. Абсолютно. В крайна сметка важното е да знаем те какво искат да получат. Разбира се, ние като музика ще им дадем това, което можем и в крайна сметка можем да изкомпозираме и да дадем, но за всичко останало като абсолютно какво се сетят, просто да пращат, да пишат и да знаят, че винаги сме готови да му говорим. Добре, момчета, много ви благодаря за това гостуване. Нещо, което е важно да кажете и да споменете за музиката, за групата. Ти се сети. Не, просто се измори и се облегна. Искаме да благодариме първо на Зирок, че сме тук. За тези... Последно на Зирок. Десо и Бохта, може би са най-важните. Да, всъщност те дадоха доста много. В смисъл, звука е направо... Нямаме... са хората, които ни слушат на живо, защото така се получава, че ни зареждат. Това също звучи тривиално, но истина. Още нещо тривиално, все пак да не забравяме, че без нашето семейство и приятели нямаше да сме тук, при Гурко. Абсолютно. И специално за Емо, който е шефа на Кан. Значи той преди около година и малко рискува с нас, без нито да ни чуе, нито нищо. Взе да свириме. И от тогава всъщност тръгнахме ние. От тогава си тръгнахме и да благодариме на всичките наши фенове и да знаят, че от септември ще се опитаме да ги разбиеме. Кога е датата, когато може да ви чуят пак хората? Септември, може би? Края на септември. Защо си давате така голяма почивка? Защото може би всеки тръгнал някъде лятото. Всъщност не е почивка, всъщност работиме върху нови неща. Кавъри, нови... които няма да са толкова много този път, се надяваме. Просто авторските неща да са повече. Това беше наша идея, затова е толкова дълга почивката, която правим в момента. Добре, момчета, много ви благодаря за това гостуване. Кой ще представи парчето, второто? Философа в групата, да. Не научили. Това е нашия спагет. Всички се досещате за кой става въпрос. Нашият ментор. Второто парчение на нас също много любимо. Може би на някой от нас по-любимо. Второто парче е Delete. Някой пъти беше накосан. Колко е ниско това? Колко е... Това какво е? Сили е, доли? Какво е това? Много е ниско. Парчето. Това е фирмена тайна. Около 60 см е ниско. Не, бате. 6 на 10 см от земята се носи. Добре, благодаря много. Това бяха Мейс. Слушаме... Моля ви се. Мейс с Delete.